Айде, Радке, давай. Айде, Радке. Айде, Радке, давай. Нали Радка беше? На читалище. Що се забавяш? Истинския ми, не виж, че се движи. Измами. Те измами истински. Не, въздух се маскира, не е истински. Вземе истинския по-крут. Нали не е съвсем истинския по-крут? Нали? Малко ще Бенковски стигаш, всичко е истинско. Да, но по-крут е със сигурност пътя в небето, хитрите се. Той само се маскира, начало не е по-крут. Тук до мен. Сещам, че ако да пусна, може да отидеш. Представи ме на дете. Облечено да не дава. След ще те облечем. Няма да Айде, бе. Оборище! Българска светиня! Символ на най-българското време, което ни напомня за една неповторима епопея. Връща ни в кипежа на една свободна пролет. Изправя ни пред едно жертвено самообричане в името на свободата. И с това се чувстваме българи. Сега ще видите историческата възстановка Заклятието на оборищенци, представена от Национално дружество Традиция, в която ще вземат участие регионалните клонове от град София, Благоевград, Банско, Панагюрище, Казанлък, Нова Загора, Стара Загора, Шумен, Трявна, Плевен, Пловдив, Тетевен, село Мирково Софийско, Ловеч, Бяла Черква, Коприщица, Сопот Карлово, Сдружение Родопски хайдути и нашите приятели от град Видин и домакините от регионален клон Традиция село Баня. Леко. И в няколко дена, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Да се знае и помни. В лето 1876, месец априли, 20-я ден, народът български като един рече: бум! На оръжие! Свобода или смърт! И викнаха всички: да живее България! Заклещаха се в кръвта си и с нея подписаха завета си към истинските българи. Обетът им бе страшен, заветът им славен, кръвта им безсмъртна, кръв наследена от дедите безстрашни, славни чеда на велика държава, на земя свещена. Добър вечер, оборище! Добър вечер, Коприщица! Добър вечер, Перущица, Панагюрище, Клисура, Батак! Мълчание, пътеки бездни, върхове и вятър. Столетен вятър скита с тихи стъпки, тихо, като стар комита. Добър вечер, ветре! Добър вечер! Оборище! Чуем ли това име? Пред нас възкръсва онова велико, героично минало,
обвито в заревото на столетна народна почит и уважение към делата и подвига на самоотвержените българи от Средногорието, от поречията на Тополница, Луда Яна, Стряма и Родопите. Оборище, велико начало. Преди 137 години то бе едно от най-глухите и потайни места. По външност прилича на стотици горски поляни. Душата на българина е едно от най-нежните и хубави гънки на родната земя. Замаскирано от природата, то е открито от историята. Тук, под вековните буки, при Ромуна на тиха рекичка, се срещат две епохи и се полага велико начало. Могъщите буки простирали клони над юнаците, фенери хвърляли призрачна светлина по дългата маса, наоколо пламтели огньове и зелените листа над тях за първи път потреперели не от острия вятър, а от жарка, неизпитана досега топлина. Оборище. Това вълнуващо историческо място, където заседавало първото велико народно събрание през 1876 година. На святото оборище пристигат на 10, 11, 12, 13 април 65 представители на 58 комитети. През нощта на 13 пристига Бенковски. Зори на 14 април се открива заседанието, което се закрива вечерта под буря и дъжд. Събранието избира комисия, която заседавала на 15, 16 и 17 април и завършва с решение да обяви въстание за робството, за сълзите, за хляба, за българската слава, за честта, въстание! Sempre ще се съберем. Всичко ще е. Идат, бе, идат! Идат! Ама къде ти? Ама пак са се посвинили вижги и са се нагласили някои. Ще се съберем, бе, дядо! Ще се съберем, дядо! Хайде, добре! Ама ние ги кошарите си ги съберем. Няма да Делегатските карти. Да види марни ли си или не са. Я кой имате доле тук я? Идвам. Аз съм Байван Рабаджията от Сарацово. Отговарям за Рабиново, Карнафуля, Черпили и Строево. Аз съм Байгиорги Душмани на Ела тук, бе! Делегатска карта донеси ли? Айде, я виж тия кукина. Кандидите Гарадин от Башко. Откъде си? Аз тук делегатите. Айде, айде, после
Ajde, Vojvoda. Ajde, sполай. Ajde. Вече не се дава на гол. Ама що става с тия Войводи, бе? Ех се Войводите, бе, дядо Попе. Абе, ще дойдат, бе, момчета. Щом сме се тук събрали, ще дойдат. Дядо Попе, кажи какво чини сега? Тревожат се хората! Тревожат се! Отче, 3 дена ще им тук и ядем хляба, не ме чини. Кажи ми какво чиним. Скоро ще дойдат войводите, ще кажат, що стая, па тогава ще стане всичко наред, бе. Ще чиним тук още. Ще се разумеят. Свалирате. Арно. Айде, бе, Попе. Дядо Попе! Кога ще чакаме? Тук ли са тия войводи? Има нещо. Къде ли нещо? Не нещо. От кого? Попа вичите дойше. От кого е арестуван? Наши хора ли? От турците ли? Кого? Срамота. Остава от дядо Попе. Казвай, няма какво да криме, казвай, каквото е. Казваме дядо Попе, щастливо народно събрание. Не искам да седна. Внимавай да не путнеш нещо. От това деня тук Айде, ще сядайте. имаме, че не ля бъде. Ама Бенковски писмо е изпратили с Панагюрище. Не може да излезе на улицата, камо ли на оборище да доде. Да ми зарочат до 7 стражи да стора. Па да ида да взема и да го доведат. Не Я, знам какво говорите. вие ще поседите тука, ще почакате. Па вие ще идете до Панагюрище. Никола, разкара събира инцесата. Аталаса, дайте ми коня! Коня ми дайте тука! Никола! А колко ще чакаме? Дори има някакъв зор! Зор! Кажи му, че не чакаме. Радо го ударихме да се водия. Айка! Кой? Кой сега ли са хайди? Да. Само така. Айде, опазихме го! Ама, брат, неща! Хайде бе, Войводо. Кой трябва да е? Кой иди? Това е...
Аз казах, че ще ги доведа, вие не вярвам. Отче, думата ти на две не става. Няма да пускат два пистолети. Ще дойде време, куршума Ще оплаши за цялото. Това крика са. Най-после, дойдо. Сите войводи са тук, са тук. Легате на думата. Хайде да видим, Попе, що ще чиним сега? Дядо Попе, ти не речиш сега какво ще чиним? И що сме се събрали тук? Не бързи. Сега са дошли войводите, ще се споразумеят, ще се разумеят, па ще ви кажем, що ще чиним. Се разумея, 3 дена ги чакам. Щат сега, нема къде вида. Голямо чакане падна и ние ви ти оставяхме. Нека войвода да каже. Братя, има опасност ние да дигнем бунт, а после да дойдат други, чужди хора да ни управляват. Затова, преди да вдигнем събранието, трябва да вземем решение, да се подпише заповед, която да даде право само на апостолите да дигат въстание, когато намерят за добре. Аз не съм съгласен да се подписват такива пълномощи. Не, брачине. Моите хора са неграмотни люди. Знаят да се подписват само с калъча и да удрят с шишерето право в агарянина. Пак ще подложим хората като пространожигорската буна. Не искам да се подписва пълномощи. Какво е той пълномощно? Ще узнаят вашите хора пълномощно. Някой подписва бе, не. Как ще? Към те не стага, бе. И ние не знаем кой е пълномощно. Какъв е пълномощно? Кой е пълномощно? Я обясня. Братя, от 3 месеца стягаме тази сватба, съдето вие ми повярвахте. А сега тук за един лист хартия ще дигате шум до небесата. Абе, момчета, дайте за делото да вземем да се разпишем, бе. Ще доде някой друг свъртовръзка ява. Обясните, който е пълномощно, защото ни разбираме. Който е? Кой не иска да подпише? И вашите учени граматици. Аз ги мора, въстание не дигам. Чакай ли бързей? Бързей! Чакай, къде кука? Мувци! Вечовци! Тука ли сте, братя? Тука! Дойдете ми, ако не на помощ, то поне да се простим, че аз тръгвам. За кого ни оставям? Така е, така. Къде сме ти? Там сме и ние. Няма да тръгваш. Слушайте, на кълкане сте. От 3 месеца сватба стягаме сега и ще питате булката, бе! Сега да вземе да се разписваме тук и да даваме пълномощи сега. Повярвай, Боже, войводеше. Аз не съм хора за менси. Ако това ще постигнем, него ще наричаме свобода. Ако оцелеете вие, ще оцелея аз. Те научи моя Бог. Затова тъпчам си ляха с пиштове. Да вземе да се разписваме и да не правим ангари тук. Ще се разписваме. Слушайте! Искам да ви отговорите право. Щете ли ви бунт или щете да останете вярна рая на султана? Оръжие! Да подпишем. Хар, ще подпишем.
Ще подпишем, ама ще видим кой най-добре скалъче ще. Да върви право дело до братя да подпишем. Давай тук. Добре се. Я вижте да нема кълката. То шарите бре! Шарите кулиби! И аз пахчавах с свитовци, мандакна идея. Но за дело ще подпиша. Дай тука! Браво, дай. Браво на мой води. Ей, жертва прави човека, вия. Дай. Браво. А и аз да подпиша. Пънах са, не пънах, ама ще подпиша. Айде, аз ще подписам. Събрал съм едни пари тук от миналогодишната продажба на овцете. Давам ги, те са отъни за делото. Браво! Манинко надолу, колешке. Ще дойде време, ще запита кой за какво кой дал. То е народна пара. Браво, думаш! Платява, бабе. Всичките ти имат пълномощни до жени да се подписат. Дай да порешаваме. Спаси Господи, люди Твои, благослови постояние Твое. Православному българскому народу на съпротивния даруя. Спаси Господи, люди Твое и благослови достояние Твое. Православному българскому народу на съпротивния даруя. Спаси Господи, люди Твое и благослови достояние Твое. Православному българскому народу на съпротивния даруя. Верую во единого хъша балканского, ако той е твой Бог, небо и земли. Видим им же и все мръсни турци да не види. И во единого Господа Исуса Христа да погибнат врази до конца. Нас ради човек и нашего ради спасение, да се не намерят мръсници сметения. Че жагост не беше в очица го ся, да разточица си врази его. От Духа Свята и Марии Деви, да се не намерят мръсници в шамските предели. Погребен и възкреша го в трети ден, да се не намери акарянец ни един. Да изчезнат от земли български отоманци до един. И мертви мегоже царство не будет конца, да погибнат врази до конца. Да се напикаш, бе. Братя, тука, в този велик ден, под тия столетни буки, сме се събрали да дигнем от 500 години насам първото велико българско народно събрание, което ще реши съдбините на народа ни. Да бъде ли той свободен или не? Да бъде! Мили мои братя, този ден ще остане завинаги в историята. Това място, де сме се събрали. Вие, първите български делегати, такива каквито не е имало до сега. Най-чистите, най-смелите, най-безкорисните.
О, българино! Покажи, че знаеш как да живееш! И знаеш как да браниш своята свобода! Стойте, робове! Аз не ще ярем! Напред, братя! Или смърт, юношка! Ама за кого е? Думай, Волф! Аз предлагам наред апостолите, както и представителите, преди да почнат работа, да се закълнат във вярност към Отечеството и към делото, че ще умрат геройски, но няма да издадат за верата. Да се закълнем! Да се закълнем! Отче, кълни! Кълни, отче! Кълни, отче! Някой да не стане предател. Брака! Люде! Чада на Христовата църква! Прадедите ни викат от своите гробове! Няма ли смели и решителни мъже? Има! Които да вдигнат оръжие? Има! Ще се закълнете, кръста свята го! Ще целунете камата и пистола, за да не ви трепеля ръката утре, когато фъркате по душмането. Слушайте гласно! Повтарите гласно и слушайте моите слова. Ако ми е свято име Божие, Ако ми е свято име Божие, тако ми е светло оружие, ако ми е светло оружие, тако ми майчино сладко е млеко, ако ми е майчино сладко е млеко, за свободата и отечеството да умре юнашко, за свободата и отечеството да умре юнашко, до последна капка кръв ще си пролея, до последна капка кръв ще си пролея, докъде врагу и тирано одолея, докъде врагу и тирано одолея, назад не ще да се повърна, назад не ще да се повърна, докъде желанието си не изпълна. Запалят масло. желанието си не изпълна. Капил свещол до запалят масло. Такова обещание сега давам. За в бъдеще пред Бога ще отговарям. Амин! Ей, попе. Вижте ми от това вече, страшно е. Да пушва ушите. Няма страшно да бъде. Да, Дали съм те хванала, няма да бъде. Дайте нож, дайте револвера. Револвера да се кълнем. Да се закълнем. Да се закълнем. Да се закълнем. Заклех се! Заклех се! Това кръсти ли? Заклех се! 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 Колко повече клетки, повече ножове. Заклех се!
Заклех се. Заклех се. Отче, дума дават. Заклех се. Дума дават. Колко повече клетки, повече ножове, повече пистолет. Две зими сме ги точили, сме ги гасили. Какво направи там, бе? Попе, заклеха са всички. Да не го повърнем, да не го сепнем. Заклех се. Свърши. Братя! Сега ние сме една душа. Една мисъл. Един човек. Душата ни е свързана с свята клетва, която само гроба може да раздели. Затова, който е готов в този велик ден да тръгне след мене и да следва моите заповеди безпрекословно, нека си извади меча! Колешки. Отче, благослови нас, благослови дело, благослови България. Да благословим България! Да благослови. Благословен Бог наш, всегда ни присно и во веки веков. Благоденствено и мирно е житие, здраве же и спасение, над враги победа одоление, во наш Господи, православному българскому народу и сохрани го на многая лета. Той у нас не изчезна. Него е го скрити, че го изтира. Не става за нас. Браво! Браво! Уважаеми гости, драги присъстващи,